СДС продължават преговорите за кабинет. За да не може ПП-тата и ДБ-тата да се хванат. Мокрия им сън да стане реалност. ГЕРБ, БСП и ДПС. За да ни биели на местните избори. Няма да стане. Тридневен траур в Сърбия след стрелбата в Белградско училище. Деветнайсетгодишният младеж, задържан за убийството на майка си месец и половина, е прикривал престъплението. Ще ви разкажем и за мечка, която беше засечена в центъра на Владая. Добър ден! Започват новините в 12. Аз съм Виктория Готева. Преговорите на ГЕРБ, СДС за редовен кабинет в нова фаза. Преди минути започнаха срещите на коалицията с ДПС, БСП, Има такъв народ и Възраждане. С политическите репортери на BTV следим и какво се случва в пленарната зала. Започваме с Десислава Ризова и разговорите за правителство. Добър ден! Добър ден от кулоарите на Народното събрание. Трябва да кажем, че тук всъщност разговорите текат по две сюжетни линии. От една страна имаме задочна размяна на реплики. Тя започна рано сутринта с Бойко Борисов, който каза няколко неща. На първо място, че няма да прави коалиция с БСП и ДПС. И това са спекулации, да нарече го дори мокър сън на Продължаваме промяната и Демократична България, които така се надявали да спечелят местните избори. От Продължаваме промяната и Демократична България също коментираха, като според Христо Иванов, това не е сериозно да се коментира. Коментар дойде и от Кирил Петков, но във Фейсбук. Според него има три варианта пред ГЕРБ, като единият е да ги подкрепи, другият е избори. И според Бойко Борисов пък има риск всички партии, ако не се разберат, да пропаднат в пропаста. На този фон и задочната размяна на реплики, така и истинските преговори, които са лице в лице. Имам предвид срещата, която започна между ГЕРБ и ДПС. Ето и обобщението. ГЕРБ няма да прави коалиции с БСП и ДПС, а предлага личности, около които да се обединят партиите, обяви лидерът на ГЕРБ. Казах срещу безотговорността на ПП и ДБ, личностите в парламент, не партиите, личностите, трябва да вземат решение дали да се отива на избори или не. Щом всички вкупом, политическите партии, искат да паднем в пропаста, ще паднем. Ние предлагаме само личности. За 3 месеца, за 1 месец, за 6 месеца. За да не може ПП-тата и ДБ-тата да се хванат. Мокрия им сън да стане реалност. ГЕРБ, БСП и ДПС. За да ни биели на местните избори. Няма да стане. Няма да го позволя. Борисов потвърди, че днес разговорите с останалите 4 партии в Народното събрание започват официално. Но предупреди. Президента Радев му желая да е жив и здрав. Защото дълго ще управлява. И е последното спасение на българите в момента. Това го казвам на Христо Иванов, Атанас Атанасов и всички тези, които стоят отстрани от ДБ-тата, срамуват се от ПП-тата, но мълчат, потривайки ръчички, че може да вземат нещо в местната власт. Отговорът на Продължаваме промяната дойде писменно от Кирил Петков в социалните мрежи. Според него пред ГЕРБ има три варианта. Първият да подкрепят Продължаваме промяната и Демократична България. Вторият. Вариант Б. ГЕРБ могат да се върнат назад в годините на задкулисието, да потърсят подкрепа от ДПС, БСП и ИТН, знаеки много добре, че трябва да се съобразяват със студения резерв на господин Доган, да работят в тясно сътрудничество с господин Пеевски, да обсъждат евроатлантическите си политики с БСП, а може би и с Възраждане. Това може да бъде наречено правителство на малцинството на ГЕРБ, с ключова подкрепа на ДПС и помощ от другите партии. Третият вариант според Петков са избори, които ще имат същия резултат. На този фон в консултациите на ГЕРБ с другите партии започнаха. Първо с ДПС. В момент, в който отговорността е единственото нещо, което може да сплоти държавниците, за да се поеме отговорност за управление на страната. Ние потърсихме вторите в тези избори за разговори. Те ни откликнаха на нашия така призив за разговори, така че за нас реализация на правителство с втория мандат е невъзможна.
Според ДПС приоритетите на хората са преодоляване на обедняването, достъп до евросредства, достъпно здравеопазване, образование и съдебна реформа с конституционни промени. И така, срещата с ДПС все още не е приключила. Очакваме това да стане всеки момент. След нея предстоят срещи на ГЕРБ с БСП и с Има такъв народ. Те ще са днес, а утре и среща с Възраждане. Десислава Ризова, благодаря. А в пленарната зала депутатите изслушват правосъдния министър. Сред темите и днес е атентатът срещу главния прокурор. Ванина Неткова с подробностите. Здравей! Здравейте и от мен. Кратък беше и днешният работен ден за народните представители в пленарната зала. Това припомняме така, защото за трета седмица депутатите все още не успяват да изберат постоянните си комисии и в работната си програма са записали само изслушвания на служебни министри. Днес да отговаря на депутатски въпроси в пленарната зала дойде министърът на правосъдието Крум Зарков, като повод за изслушването беше процедурата, по която страната ни дава българско гражданство. От БСП обаче повдигнаха и въпроса за атентата срещу главния прокурор Иван Гешев и поискаха да разберат дали случилото се по някакъв начин ще се отрази на намеренията за съдебна реформа. Какво отговори министърът? Нека да чуем сега. Как се движи казуса с атентата срещу господин Гешев от правна гледна точка и най-вече възможно ли е като страничен ефект този случай да попречи на съдебната реформа и по-специално на механизма за контрол върху главният прокурор? От правна гледна точка въпроса с атентата е много ясен. Той е обект на разследване. И аз се надявам съвсем скоро да имаме резултатите. От гледна точка на законодателството, това деяние, което аз осъждам, няма абсолютно нищо общо с задължението на Народното събрание, което има, да реши един въпрос, който виси и дърпа надолу България от 2009 година насам. А това е въпроса за наличието на ефективен механизъм за разследване на главния прокурор. Министерският съвет е внесъл законопроект. Законопроект, който е изработван дълго време и аз искрено се надявам това Народно събрание да намери волята да го приеме. И така, депутатите приключиха работа за днес. Нагласите на политическите сили са утре да успеят да изберат постоянните комисии, а с това да се даде и официален старт на законодателната дейност в този парламент. Ванина Неткова от Народното събрание. Най-вероятно взривното вещество, използвано при атентата срещу главния прокурор, е било поставено върху пътен знак или друг предмет. Това заяви в предаването тази сутрин Добромир Димитров, експерт по експлозиви, работил и в специализирания отряд за борба с тероризма. Според него, ако устройството е било на земята, е щяло да има така наречената взривна ямка. По думите на експерта, то не отговаря на 3 кг тротилов еквивалент. Предполагам по снимките, които поне съм виждал в медиите, ако приемем, че взривното устройство не е било на земята, тъй като няма взривна ямка, може да е от 72 грама тротил до максимум 400 кг, да кажем, но не повече. Каква професионалисти ли са? Може и да са. Може и да са. Сега детайли за още един криминален сюжет, за който стана ясно вчера. 19-годишният младеж от Ловеч, задържан за убийството на майка си, месец и половина е прикривал престъплението. Трупът на жената е бил открит в куфар в мазето на жилищната сграда, в която живеели под наем. Следите на 52-годишната Тереза Василева се губят от средата на февруари. Няколко дни по-късно от адреса изчезнал и синът и Антон. Ето това е апартамента, който семейството е обитавало през последните 2 години. Собственикът на имота е дошъл за да ги изгони, тъй като през последните месеци наемът и консумативите не са били плащани. След това отива да види какво има в мазата, да си разчисти и бутът не може да се отвори. Влиза момчето и казва, не може да дигне на куфар. Влиза и момичето. След това виждат какво. Момичето е приятелката на момчето. И излизат. И той вижда какво, излиза и подава молба до 112. Съседите са в шок. Страшна работа е.
Потресени сме блока, никога не е имало така. Тя се грижеше за него, не мога да кажа нищо повече. Той тук водеше приятели, буйстваха, но това е като младеж. Аз не мога да прилича като друго. Пред разследващите младежът разказал, че майка му паднала по стълбите, но огледът на тялото сочи, че смъртта е настъпила в резултат на душене. Само след няколко дни Антона трябвало да бъде абитуриент. От гимназията по механоелектротехника казаха за BTV, че ученикът не е проблемен. Негови приятели обаче споделиха, че напоследък го намирали за променен. При няколко седмици даже се водихме долу до пазара заедно. И беше по-унил. Той не е такъв по принцип. Той е винаги бодър, такъв по-весел. Никога не е така унил. Точно това от него не съм го очаквал. Младежът е задържан за 72 часа. Очаква се прокуратурата да поиска постоянното му задържане под стража. За BTV новините от Ловеч, Марияна Трифонова. Двамата мъже от Ямбол, които влетяха с колата си директно в затвора в Бургас, са били с богати криминални досиета по данни на МВР. Те имат регистрации за кражби, шофиране без книжка и употреба на наркотици. Заради неадекватно поведение на шофьора и висока скорост, която се движи по улиците на Бургас, униформените взели решение да прекратят преследването на автомобила, за да не застрашат другите участници в движението. Връхлитането на превозното средство през портала на следствения арест изненадало и полицаите, и служителите на затвора. Имало е нагласа да бъде спрян на удобно място, да бъде спрян с принудително спиране с шипове, но така и не се е стигнало до това, така че водачът е влязал направо в затвор. От света, Сърбия в траур след вчерашната масова стрелба в началното училище в Белград. За разследването и мотивите за жестокото нападение предава кореспондента ни Йовица Полуновски. Здравей! Здравей, Вики! Сърбия все още е в шок, след като вчера тинейджър откри стрелба в училище и уби 9 души и рани 6 други, два от които са в критично състояние. Прокуратурата работи по изясняване на мотивите. Верзията е, че престъплението е извършено, защото е бил игнориран по време на почивки и екскурзии. Непълнолетният имал списък с 15 деца и учители, които трябвало да бъдат убити. При разпита той казал на полицията, че е стрелял, защото е психопат. Вижте още. Сцени, които никога няма да забрави, и училище, чието прак е трудно да престъпи отново. Едва 11 годишен Никола преживява немислимото. Това се случи вчера в края на първия час. Чухме изстрел. В първия момент не знаехме откъде идва и дали е в училището. След това веднага ни задържаха всички в класните стаи. Тогава разбрахме, че нещо не е наред. Чухме, че охранителят е прострелян. Ставаше все по-зле. Държаха ни в училище половин час. Масовата стрелба е разпалила дебата за затягане на контрола върху оръжията в Сърбия, разказа пред екипа ни Антони, баща на две деца, който живее със семейството си близо до училището. Но не е само въпросът за оръжията. Става дума и за културен проблем, за който никой не иска да говори. Ние сме корави хора, но ще ни отнеме време да се съвземем. От снощи жителите на Белград оставят цветя и свещи пред училището в памет на жертвите. Като майка, баба и учителка с 37 годишен стаж в училище съм ужасена и изненадана. Това е трагедия. Преживяли сме много, но това е немислимо. Самият факт, че в начално училище, че дете го извърши. Не знам какво да кажа. Нападателят е настанен в психиатрична клиника, тъй като не е навършил 14 години и не може да бъде съден. Заради кървавото нападение президентът Александър Вучич предложи възрастта за наказателна отговорност да бъде намалена на 12 години. Виждате зад мен в този момент и представители на Министерството и полицията. Инако това е първа масовна стрелба в училище в Сърбия. Тук преди училището хората продължават да остават цветя, да палят свещи в памет на жертвите. Ние оставаме на мястото. Йовица Пълновски предава от Белград.
Експлозии в Киев и редица други украински градове, ден след като Русия обвини Украина в нападение с дрон срещу Кремъл. Москва твърди, че атаката е била опит за убийство на президента Владимир Путин и заплаши с отговор. По време на посещението си в Финландия вчера, украинският президент Володимир Зеленски категорично отрече страната му да е замесена. Днес той продължава европейската си обиколка в Нидерландия. Очаква се да говори в Хага и да посети Международния наказателен съд, който разследва предполагаеми руски военни престъпления в Украина. При засилен интерес започна гласуването у нас на турските граждани за парламентарните и президентските избори в Турция. Изборният ден започна в 9 и ще продължи до 21 часа. Турските граждани, вписани в избирателните списъци у нас, могат да гласуват до неделя вечерта. Изборни секции са открити в посолството в София и в генералните консулства в Пловдив и в Бургас. Може да се гласува и на граничните пунктове – Капитан Андреево, Лесово и Малко Търново. В България са регистрирани близо 6400 турски избиратели. Вотът на президент и парламент в Турция е на 14 май, но гласуването в чужбина е по-рано, за да може бюлетините да бъдат транспортирани до Турция и преброени на място. За нас е много важно да има голям интерес към изборите и турските граждани, които живеят далеч от родината си, да упражнят правото си на вот. Вярвам, че Турция може да стане по-добро място за живеене във всяко едно отношение. Затова тези избори са много важни. И затова гласувам. Отново у нас. Мечка беше забелязана по улиците на Софийския квартал Владая. Животното, заснето от охранителна камера, притесни местните хора. Леда Виденова разказва. Силен лай на кучета е огласил улиците на Владая в сутрешните часове на 3 май. Социалните мрежи стана ясна и причината. Бягаща по улиците мечка. Имаше причина за паника, тъй като отначало си помислихме, че може би не е наистина мечка, но доста беше странен шумът. Първоначално мечката преминала покрай автобусната спирка, където вече е имало чакащи пътници. Попада в обсега на фаровете на лек автомобил. Стреснато от светлината, животното бяга към страничните улици. В нито един момент не се усъмнихме, че е мечка, тъй като това не се е случило по разказ от хора, които живеят доста дълго във Владая. Минути по-късно друга камера заснема как двама мъже, които стоят на тротуара и си говорят, изведнъж видимо оплашени, влизат в колите си. Точно в този момент край тях преминава мечката. Почва да се чувства гладна, да търси храна. И ако трябва да го погледнем от хумористична гледна точка, мечката е минала тук покрай хранителния магазин, но най-вероятно е бил затворен и не успява да си напазарува. Мечето вече е преминало през Владая, така че няма място за притеснение. За БТВ новините, Леда Виденова. Продължават репетициите на военно-въздушните и военноморските сили за парада на 6 май. Заради дъжда и ниската облачност обаче тренировките днес над София се очаква да бъдат следобед. В парада в събота ще участват 1000 военнослужащи. Заради организацията на парада в центъра на столицата се налагат ограничения на движението. Забраните засягат района между Националната художествена галерия и Българската народна банка. Те влизат в сила още днес. В навечерието на празника курсанти и преподаватели от Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски в Долна Митрополия засадиха 3000 роси. Маргарита Стефанова ще ни разкаже повече сега. Марги, здравей! Здравей! От изнесената база в Плевен на Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски и Долна Митрополия. Виждате какво правят в момента курсантите. Те са 171, 32 от тях са дами, които се учат да пазят въздушния мир над страната ни. Но в момента се занимават с непривична задача. Поводът е не само денят на храбростта, но и 3 години от възстановяването на училището. А дарител на посадъчния материал е човек, чийто баща е отдал 30 години от живота си в служба на българската армия. Бригаден генерал Юлиан Радойски ще ни каже, справят ли се студентите с тази задача? Да, студентите се справят отлично с тази задача, както учат в класните стаи, така е и на засаждането на 3000 рози по случай деня и празника на българската армия. Искам да ги поздравя, да са живи и здрави и все така да бъдат щастливи и... И какво ми казахте преди разговора? И по-добре е да засаждат рози, отколкото да хвърлят бомби.
Това е моето пожелание за тези студенти, да има мир при тяхната служба и да не има военни действия. От тук нататък курсантите, освен да учат добре, ще трябва да се грижат и за тези рози. Това е за сега от Плевен. Маргарита Стефанова, благодаря. Следват прогнозата за времето и спорт. Останете с BTV.